Здравейте, намирам се в град Троян. Това ми е стартова точка, за да ви покажа един от къмпингите, които са включени в новия пътеводител на къмпингите в България за тази година. Това е къмпинг Орейте, което в превод от местния език значи орехите. Къмпинг Орейте е включен в книжката под номер 15. Това е, намира се до Троян. Аз в момента съм в Троян, както вече казах. Сега ще покажем къде е къмпинга. Ето в книжката номер 15. С нашата карта, която е включена в книжката. Там ползвате 10% отстъпка от цената за настаняване в къмпинга. Къмпинг Орейте се намира над село Черни 8. От тук, от локацията, където съм в момента в Троян, ми дава по навигация 17 км или около 28 минути, нещо от сорта. Ето по навигация дава, че от Троян, аз съм даже в центъра, или 16 км или 22 минути с кола. В момента сме в село Решак. Сега минаваме и покрай Троянския манастир. Тук има табелка за Черни 8, 2 км. Къмпинга де-факто е след селото. Ето от манастира имаме 6,4 км до къмпинга. Преминаваме през село Черни 8, в което има природен научен музей и училище за планински водачи. Доколкото знам, този музей е един от добрите музеи в страната. От тук, от музея, преминаваме реката по мостчето и продължаваме нагоре в планината. Остават още 3,7 км до къмпинга. Пътя от селото нагоре към манастира е доста добър, широк, няма дупки, асфалта си окей. Пътя е все така добър. След малко ще стигнем до едно разклонче, което трябва да минем реката по един мост. Около 100 метра след разклонението от асфалта, както видяхте, се минава по мостче. И тук сега съм вече пеша, оставил съм си колата. Ето го пътя, който идва от мостчето, там долу в ляло е мостчето. Това е първата тераса, която по принцип се използва за паркинг. Къмпинг зоната се намира по този път надолу съвсем мъничко, веднага след като свърши тази тераса, е долната тераса. Сега отиваме на там. Но гледките тук са доста приятни. Планината е близо, зелено и страхотно. Ето. Сега от терасата. Тук има опция по този път директно да се слезе долу. Или както направих аз по другия път, ето по този. И след това в дясно се отива, е там където са караваните в дъното, той слиза на там. Тук има една тераска, която е част от къмпинга. Ето и е доста приятна. Има и огнище, дръвчета. И тук е с гледка към долната тераса и реката, тя вероятно и се чува на микрофона, не знам. След малко ще отидем и на реката. Сега аз ще сляза пеша по това пътче, за да не обикалям нататък по по-дългия път, директно от тук. Сега в момента пак казвам, че е влажно, защото
е първи ден след дъжд и всичко е влажно. Сега тук има чешма. Тази поляна е перфектна, равна. Около 7 декара е полянката тази и граничи с реката. Ето. Ето и реката. Сега в момента е доста, доста пълноводна. Аз последно, когато идвах тук, беше на есен, може би през месец октомври, и реката беше като поточе с камъни. Можеше да прескочиш, даже да преминеш. В момента е много сериозна. Тук точно има и вирче, което е страхотно лятото да се къпеш. Тук е така наречения плаж, което си е част от къмпинга. Има скара, барбекю, тук може да се пече с навесче направено. Тук лятото може, хората могат да се... Гостите на къмпинга тук могат да се... да го използват като плаж. Тук е вирчето, точно е там отсреща вирчето, което е доста, доста дълбоко. Така, тук има шатри, които са с маси и столове, захапване. Още една шатра. Тук има нещо като бар плотове, гледащи към реката. Така, и сега идваме към санитарните възли, които към днешна дата са палатки. Но съвсем скоро собственика на къмпинга Миро каза, че ще направи и туалетните, които ще са си вече сериозни. Тук си има си шахти и всичко е направено, но просто не са още сложени отгоре. Едната палатка, дясната палатка е туалетна, която е с химическа туалетна. А пък лявата палатка е душче, което душче се захранва от варел с вода, който обаче се стопля. Която вода всъщност се стопля с бойлерче. Сега, това е към днешна дата. Очакваме скоро да има вече истински туалетни, които ще бъдат ето тук. Има две караванки тук, а до двете каравани има една къщичка, в която има хладилник. Сега ще го покажа. Който хладилник е за общо ползване, той с камера. Ето го. Горе е камера, долу е хладилник. И тук отново гледката към терасата. Доста е красиво. И реката как се чува е страхотно. Друг шум тук няма, освен реката и птици. Няма какъв друг шум да се появи, защото самото село е доста далече от тук.